след малко в новините ни. Храната, която домакинствата изхвърлят всеки ден, може да храни 3 милиарда души. Съвети срещу разхищението. Никога не пазарувай гладен. И каква е разликата, когато на етикета пише годен до или най-добър до? По света и у нас започва. Ето и още. Рекорден процент на заразени с коронавирус от тестваните за последното денонощие. 11,8. Защо все повече български студенти избират азиатските пред британските университети? Тъй като имам 75% стипендия, получих възможността да не плащам тази голяма сума. Масово затваряне на магазини и ателиета в централната търговска част на София. Каква е причината? Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. България регистрира най-високия процент на заразени с коронавирус сред всички направени тестове за денонощие 11,8%. В сравнение с вчера са направени по-малко тестове и новите случаи са по-малко. Запазва се тенденцията от последните дни, най-много заразени в големите градове. На първо място е София, днес на второ вече не е Пловдив, а е Благоевград. Увеличават се случаите на заразени в най-големия дом за пълнолетни с умствена изостаналост у нас – дом Качулка, край Сливен. Там вече има 54 с коронавирус. А ето какво показват точните числа за разпространението на коронавируса. Новите случаи са 448 при направени 3795 PCR теста. Както вече стана ясно, процентът на заболели от тестваните е рекорден – 11,8%. 54 положителни проби в дома за пълнолетни лица с умствена изостаналост в селище Качулка край Сливен през последните две денонощия. Сред заразените са 12 обитатели и 42 души от персонала, медицински сестри и санитари. Те са с леки симптоми. Само един от заразените е настанен в болница. Целият персонал от 113 души е изследван. Продължава тестването и на настанените там близо 200 души. Най-вероятно, заразата е внесена от персонала. Домът за пълнолетни лица с умствена изостаналост е най-голямото специализирано заведение от този вид в страната. Извън дома, в Сливенска област, положителните тестове са 39. Мярката 60 на 40 ще бъде удължена до края на годината, като има варианти да продължи и през следващата година, съобщи вице-премиерът и министър на туризма Марияна Николова пред Георги Любенов. Николова призова сега българите да спасят и зимния туристически сезон у нас. Ние сами, българите, спасихме нашия сезон и както имахме чудесен летен сезон, говоря по отношение на това, че българите са тези, аз искам отново да им благодаря, които подпомогнаха туристическия сектор, така ще можем да си помогнем и сами в момента за зимния сезон, тъй като залагаме на българските туристи, те харесват нашите курорти, тенденцията е, виждате, че въобще традиционното понятие турист се промени, българите много пътуваха по света, вече имат други изисквания и само най-гъвкавите в бизнеса ще оцелеят, тези, които прилагат нетрадиционни практики, а и такива условия, които да гарантират безопасност и здравословност на гости. 95-та вечер на протести в София. Тихомир Игнатов е в центъра на града. Включваме го с информацията. Здравей, Тихомир. Добър вечер. Протестът започна малко след 20 часа. Отново споредна остра критика към премиера Борисов. От трибуната отново беше коментирана темата с корупцията и върховенството на закона в България. Час по-късно към сградата на Народното събрание полетяха яйца, а след това започна и традиционното шествие към Орлов мост. Исканията са добре познати. Оставка на правителството, оставка на главния прокурор, промени в Конституцията и въвеждане на машинно гласуване. Виждате, към този етап протестът преминава без провокации. Шествието след малко ще достигне и Орлов мост. Благодаря, Тихомир Игнатов, за протестите в София тази вечер.
С 136 гласа за и 9 въздържали се, Националният съвет на БСП гласува на първото си заседание днес след конгреса предложенията на Корнелия Нинова за нейни заместници и за членовете на изпълнителното бюро. От 4-ма заместниците на червения лидер стават 5-ма. Кристиан Вигенин поема международния ресор, Владимир Москов – местната власт, Атанас Зафиров – коалиционната политика. Освен, че ще е заместник-председател, Янаки Стоилов ще оглави и Комисията по идейно развитие. Петият заместник на Нинова ще е Ирена Анастасова, която ще отговаря за публичните политики. От старите членове в изпълнителното бюро влизат Бриго Аспарухов, Асен Гагаузов, Крум Зарков, Радослав Гайдарски, Стоян Мирчев и Манол Генов. Сред новите имена са Борислав Гуцанов, Георги Свиленски, Иван Иванов, Стефан Бурджев, Стойко Танков, Катя Георгиева, кметът на Дряново Трифон Панчев и Боян Иванов. В речта си пред форума Корнелия Нинова е подчертала, че партията тръгва към парламентарните избори честно и отговорно, без популистки обещания. По думите и само БСП е критикувала Борисов, когато това е било трудно. Затова и Нинова определя партията като автентичната алтернатива. По данни от днес, близо 850 милиона души в света гладуват. Световната програма за прехрана на ООН тази година получи Нобеловата награда за мир и беше присъдена заради усилията за борбата и с глада на фона на общото разхищение. Татяна Йорданова се зае с темата в дълбочина. Тя е при нас в студиото. Здравей, Татяна. Всеки от нас всеки ден изхвърля стара или ненужна храна. Има ли как да помогнем на гладните по света? За щастие има, само че оказва се, както винаги, промяната трябва да започне първо от нас. За съжаление, първо трябва да ви върна към неприятната статистика, която сега може да видите. Тя е в реално време. Ето, можем да видим в днешния ден 27 171 души са загубили живота си поради липса на храна, защото са трайно гладуващи. На този фон всеки европеец изхвърля 173 кг храна годишно, което прави 88 милиона тона храна в буклука на Европа. И повече от милиард тонове храна в общия световен буклук. Оказва се, че най-голямото разхищение на храна не идва нито от ресторантите, нито от магазините. Откъде и как можем да го спрем, вижте в репортажа. Най-голямото разхищение всъщност се случва в домакинствата, в нашето ежедневие. Малките количества, които всеки ден ни се случва да се наложи да изхвърлим, за нас това е малко количество, не струва много. Но събрано с малките количества на всички останали семейства, то би изхранило 3 милиарда души. Това, което не осъзнаваме е, че когато изхвърляме храна, ние всъщност изхвърляме и вода. Като, например, ако не изядем 1 кг шоколад, който сме купили, ние изхвърляме 17 196 литра вода. Но кой изхвърля шоколад? Може би примера не е достатъчно точен. Нека да видим. Ако изхвърлим 1 кг ориз, това означава, че на буклука отиват 2495 литра вода. Неизядената храна в ресторантите обикновено не отива в контейнера. Ако евентуално остана храна, която е неизядана, събираме и я даваме на животни. И в кухнята на Елица рядко се стига до изхвърляне на храна. Може би защото семейството ѝ е 6-членно. Рядко имаме остатъци от храна, всичко се оползотворява. Или защото прекрасно знаят как да планират менюто вкъщи. Такъв е и основният съвет на експертите. Но преди него има още един. Не пазарувай, когато си гладен. Много полезно се оказва да пазаруваме с списък. И да четем внимателно етикетите преди да бързаме да изхвърлим. Има ни думички преди датата и те са или най-добър до, или годен до. Ако етикета е годен до, това значи, че след този срок не бива да бъде консумиран продукта, защото може да бъде опасен за здравето. Ако е с етикет най-добър до, това е един препоръчителен срок, но той не става негоден на следващия ден. Но ако въпреки всичко някой се поддаде на изкушението и препълни количката си, един съвет остава универсален. Можем да намерим начин да я споделим с съседите или с нуждаещи се. За някой това би струвало много повече, отколкото сме платили.
Въпреки добрите намерения на някои от супермаркетите, остава една административна трудност, която им пречи да даряват храна свободно. На всеки продукт трябва да има етикет «Не подлежи на продажба». И търговците споделят, че това е допълнителен разход за тях и по-скоро обесърчава дарението, отколкото обратното. Въпреки това, начин винаги има и това го доказват примери като един столичен ресторант. Собствениците му пожелаха да останат анонимни, но те са решили всяка вечер да събират останалата храна и да я раздават на нуждаещите се пред ресторанта, който показва, винаги има начин да правиш добро. Благодаря, Татяна Йорданова, за отношението ни към храната на фона на световния глад. Напрежението между България и Северна Македония и нерешени въпроси като чия Гоце Делчев може да осуетят първата междуправителствена конференция между двете държави, предупреди премиерът Зоран Заев по повод посещението на външния министър на страната си в София. Без да споменава какво е предложението на България, Заев изразява увереност, че заедно с премиера Бойко Борисов ще намерят решение. Чуйте какво казва той. Разговорите помеѓу министра за надворешни работи Османи и премиерот Бойко Борисов беа добри, но разговорите помеѓу министерката Екатерина Захариева и министерот Бујар Османи не се баш добри. А тоа што е предложено од таа страна ниту е добро соседство, ниту е братство, ниту најмалку е европско. И ако тоа така остане, треба да го подготвиме нашиот македонски народ, дека може да не отпочне првата меѓувладина конференција, која што очекуваме во декември. Но, јас верувам дека тоа не е став на премиерот Борисов, мојот пријател и брат. Верувам дека тоа не е став и на бугарскиот народ. Ние ќе направиме се во овие предстојни денови да изнајдеме решение. Съобщения за обстрели хвърлят сянка върху примирието в Нагорни Карабах, договорено на маратонски преговори с руско посредничество в Москва. Според Баку, поне 9 са загинали и 34 са ранени при арменски удар срещу жилищен блок във втория по големина азербайджански град Гянджа. Ереван отрича и съобщава за азербайджански атаки срещу населени места в Нагорни Карабах, включително Стъпанакерт. Лидерът на местните етнически арменци определи ситуацията тази сутрин като относително спокойна, но подчерта, че примирието е крехко. Баку определи като нарушение на Женевската конвенция ударът срещу жилищен блок в Гянджа. Повредени са и сградите и колите в непосредствена близост. Баку обвини Армения и в неуспешен ракетен обстрел на азербайджанската водно-електрическа централа в Мингичевир. Гянджа е на повече от 100 км от фронта. Каква е причината да бъде атакуван? Каква е причината за атака на Мингечевир? Няма никаква военна необходимост, освен целта на Армения да убива цивилни. Това показва отново истинското лице на Армения. Арменската страна нарече обвиненията на Баку за удара в Гянджа абсолютна лъжа. Силите на етническите арменци на свой ред съобщиха за удари на Баку срещу главния град на Нагорни Карабах Степанакерт, а също Хадрут, Мартуни и други населени места. Според кореспонденти на Франс Прес в Степанакерт, през изминалата нощ в града са оттекнали десетина експлозии. Нападенията на Азербайджан срещу народа на Нагорни Карабах противоречат на хуманитарните норми и могат да бъдат наречени геноцид. Нападенията са дело не само на Азербайджан с подкрепата на Турция, но и на международни терористи. Според лидера на етническите арменци не е ясно дали и кога ще започне размяната на пленници. Турция призова Русия да окаже натиск над Армения за спазване на примирието. Беларуската полиция използва шокови гранати и водни оръдия, за да разпръсне участниците в поредната демонстрация в Минск срещу оспорваното преизбиране на президента Лукашенко. Арестуваните са повече от 100. Вчера държавният глава посети изненадващо задържани опозиционери в затвора на Минск. Ходът му беше изтълкуван от някои опозиционни кръгове като готовност за отстъпки. От началото на протестите след изборите през август са задържани общо 13 000 души. Част от тях са били освободени, посочва Reuters. Повечето от политическите опоненти на Лукашенко са зад решетките или зад граница. Съединените щати, Евросъюзът, Великобритания и Канада наложиха санкции на беларуски представители за изборна измама и нарушение на човешките права. От Литва опозиционният лидер Светлана Тихановская и днес призова за нови избори и свобода на политическите затворници. Доналд Тръмп вече не е заразен, обяви Белия дом. Американският президент вече проведе първа публична изява след боледуването си. Съобщава се, че няма следи за активно възпроизвеждане на вируса, но не и дали тестът му е отрицателен, коментират медии.
Нападение над полицейски участък в Париж. 40 неизвестни са атакували с железни пръти и фойерверки сградата в предградие Шампини-Сюр-Марн. Ранени и арестувани няма. Нанесени са материални щети на сградата и служебните автомобили. Вътрешният министър свързва инцидента с наркотрафика в района. Полицията призова правителството да вземе по-сериозни мерки срещу насилието над силите на реда. Според кмета на района, случилото се може да е свързано с катастрофа на мотопед, за която има недоказани обвинения срещу полицията. Този участък е нападан 3 пъти за 2 години. За последно през април, по време на затварянето на страната заради коронавирус. А все по-малко български кандидат-студенти избират британските университети заради по-високите такси след Брексит. Затова интересът към нови учебни дестинации нараства. В последната година особено популярни сред младите хора у нас са азиатските университети, които привличат чуждестранните студенти с програми по американски модел. Даниел Симеонов е студент първи курс в един от най-престижните японски университети. Първоначално обмисля да учи медицина в Германия, но след задълбочено проучване избира специалност в сферата на глобалният бизнес и предприемачеството в университета в Кофу в Япония. Винаги, нали, съм си имал тази страст към Япония и винаги съм си казвал, обаче, Япония, то е невъзможно. Имах толкова голяма мотивация, че да се хвана, нали, на почти на невъзможното. В последните години Япония предоставя все по-добри условия за кандидатстване с програми на английски език и с гъвкави финансови условия. Най-търсените специалности са свързани с бизнеса и икономиката, а също и инженерните, сред които и модерната напоследък мехатроника. Повечето университети предлагат стипендии, които, разбира се, не се дават даром, ами човек трябва да се потруди, да има добра академична подготовка, отлични оценки и също така участие в извънкласни дейности. Годишната такса в японските университети е между 12 и 15 хиляди щатски долара, като навсякъде има осигурено общежитие. При пълна стипендия обаче обучението е безплатно, а при високи постижения се получава и държавна издръжка. Тъй като имам, нали, 75% стипендия, получих, нали, възможността да не плащам тази голяма сума. Бях изненадан от това, че беше горе-долу в Европа кандидатстването, смисъл такъв. Имаме мотивационно писмо, трябва да напишеш, имаш оценки до 11 клас, тъй като беше по-рано записването. Заради пандемията от COVID-19, за сега Даниел е в България и учи в електронна среда. Доволен съм като цялото онлайн обучението. Единственият, може би, недостатък е, че 3 часа сутринта ми започват часовете, тъй като 9 часа, 3 часа наше време, 9 часа японско време. И тази година най-висок е интересът на младите хора към университетите в скандинавските страни, тъй като там се предлагат програми на английски език, а образованието е безплатно. Сред тях най-предпочитани остават учебните заведения в Германия и Франция. 30 години след първия и все още единствен голям успех на български филм на фестивала във Венеция, отново ще ви срещнем с единственият свидетел на режисьора Михаил Пандурски. Филмът, създаден по поръчка на Българската национална телевизия, е носител на 3 награди от престижния международен кинофорум. 30 години по-късно ще го видим в неделя в рубриката «Българска киновечер представя». Вижте какво каза режисьорът Михаил Пандурски специално за посвета и у нас. Единственият свидетел за сега е единственият български филм в официалната конкурсна програма на прочутия кинофестивал във Венеция, носител на 3 награди. Радостта беше невероятна, защото наистина един български филм да попадне на най-стария фестивал, кинофестивал в света, венецианския, основан 1932 година, беше за мен нещо изключително. На фестивала във Венеция през 90-та филмът получава Копа Волпи за най-добра мъжка роля за Олег Борисов, специалната награда на Вичела за режисьора Михаил Пандурски, наградата за най-добра музика за Валери Миловански и поздравлени от големите в киното. Аз съм, така мога да кажа, щастливец, че имах възможността да си общувам с такива личности, като Федерико Фелини и Марчело Мастрояни, които ме поздравиха, които бяха с мен, Мартин Скорсези, Гор Видал. При огромната звездна конкуренция единственият свидетел с оператор Мирчо Борисов и силно актьорско присъствие впечатлява критика и зрители. За мен е важно киното да бъде свързано с човешката душа, да е свързано с това какво представляваме ние, къде е нашата съвест, къде е справедливостта. Режисьорът, който от години живее в Германия, подготвя нов филм, в който ще привлече български актьори. Най-възрастният ветеран на футболния ЦСКА днес празнува 100 години юбилей.
Ганчо Василев започва кариерата си по време на Втората световна война и печели купата на страната с фланелката на червените. Близки и приятели отпразнуваха заедно рождения ден на футболиста. С усмивка, бодър дух и шапка на любимия отбор, ветеранът на ЦСКА Ганчо Василев посреща първите си гости на стотния си рожден ден. Искаме така да го пипна Чичо Ганчо, за да мога да прихвана от него и аз поне до 100. Албумите с черно-бели снимки пазят история на цял век. Ветеранът на ЦСКА е роден в Русе на 11 октомври 1920. Започва своята кариера като нападател в Напредък Русе. Като студент играе в германския Мюнхен 1860, след което за кратко се мести в Чехия. Футболист е на ЦСКА от 1949 до 1951, като печели титлата и купата на страната. Имал няколко гола. Като цяло той ми е един от най-големите вдъхновения в живота да успея да достигна неговите години и да имам и аз такъв юбилей. За полузащитника на ЦСКА формулата за дълголетие може би се крие в простите неща и пълноценно изживените моменти. От доброто гледане, нали, зависи тия 100 години, дето ги живее той. Той беше изключително порядъчен и продължава да не пие и да не пуши. И да се грижи за здравето си. Спорта е нещо, което определено му е спомогнало до тук да доживее. След пенсионирането редовно ходеше, даже и преди пенсионирането, на риболов. Обиколили сме всички язовири заедно. Изключително благ характер, с много добро чувство за хумор, което го крепи и до този момент, както всички забелязваме. За футболиста на ЦСКА Ганчо Василев, вълнуващата история на живота продължава с усмивка и непобедима вяра, че най-доброто предстои. Три хиляди души премериха сили на 37-я Софийски маратон по улиците в центъра на града. Участваха и 300 чужденци, а накрая двама мароканци си поделиха първото и второто място с фотофиниш. Метри преди финала оспорваната битка за първото място се превърна в израз на спортсменство. Двамата мароканци Йосеф Сбай и Радуан Нуини се хванаха за ръце и заедно поставиха най-доброто постижение на трасето – 2 часа 13 минути и 3 секунди. Рекорд на маратона и трети резултат за сезона в Европа постигна украинката Виктория Хапилина – 2 часа 27 минути и 59 секунди. В полумаратона най-доброто време при мъжете даде Джан Симуека от Руанда – 1 час 5 минути и 17 секунди. Титлата при жените отнесе Наталия Симеонович от Украина с време 1 час 15 минути и 28 секунди. Над преварата беше и национален шампионат на България по полумаратон, като титлите бяха съответно за Исмаил Сенанджи и Маринела Нинова. На 10 км победители станаха Иван Попов и Лиляна Георгиева. Този маратон ще бъде запомнен и с един неприятен инцидент. Още в първите метри след старта на 10-ти километър, мъж облечен в черни дрехи изблъска умишлено и грубо една от фаворитките. Това е Оливера Йефтич от Сърбия, състезателка в дългите бягания, 5 пъти участничка на Олимпийски игри, като на маратона в Атина през 2004 достига до 6-то място. Носителка е на сребърен медал от Европейското първенство през 2006. След удара Йефтич не продължи бягането. Случаят се разследва. Малки магазини и ателиета в центъра на София затварят заради коронавируса. Колко голяма е кризата при дребния бизнес и какви са прогнозите за възстановяване? Гледайте след новините с автори Надя Обретенова и оператора Натали Янакиева. Приятна вечер! Приятна вечер!